Казвам се Иван Пенков, на 68 години съм. Занаята, който упражнявам, това е електродомакински уреди, хладилници, перални, прахосмокачки, всички видове домакински уреди. Занаята го практикувам от 1971 година. За сега има много хора, които се занимават с този вид дейност, но много са малко, които упражняват работата върху старата техника, която няма електроника в нея. Съвременната техника вече е с електроника, има млади хора, които работят в това отношение. Аз съм пенсионер и трудоустроен сега, но работя след работно време, не е постоянна моята работа. Имам клиенти, успявам да се справям с работата на време, доволни са от мене за сега. И завършил съм училище по автомобилни ремонти в Пловдив, техникума завърших после. Занаята практикувам от 1981 година домакинските уреди. За в бъдеще не се очертава човек, който да наследи моята професия от близките ми. Младите хора бързат да се заемат с някоя работа, която бързи пари да вземат, а не искат да се занимават с тези бавни пари, така казано. Значи не е толкова доходен този занаят. Не е доходен, разбира се. Това е смисъл, че тук с стотинките събираме ние, не че можем да вземем пари много, но богати няма да станем, но без пари не оставаме. Това е в този занаят. Всъщност пенсията и... Да, пенсията е на добавка. Пенсията ми е 140 лева. С пенсията и с занаята, каквото изкараш, да. се издържаш. Това плащаме си задълженията, тока, водата, данъците, за сега все още стигат парите за тая работа. Така че за бъдеще не виждам бъдеще на тия старите занаяти, които са. Няма млади хора, които искат да се занимават. Нещо за старите занаяти. Старите занаяти тук мога в моето отношение да кажа това, което е без електроника. Новите съвременна техника и всичко с електроника. А старата техника отбягват младите хора, защото първо не е доходна и в нея има повече труд, отколкото печалба. Съжаляваш ли, че твоите деца колко са? Аз имам 2 дъщери. Не искат? Омъжени са, но те си имат съвсем друго поприще, така че няма кой да дойде тук на моето место, ако дойде някой външен човек. За сега. Добре е според мен да има и такива хора, но за съжаление бързите пари търсят, няма кой да дойде.